В студиото са Петромир Кънчев и Мария Петрова от инициативата "Правосъдие за всеки". Осъмнахме с плакати с това, че шествие, протест тръгва от Съдебната палата в събота. Събота на обяд, 12 часа пред Съдебната палата. 7 предложения за съдебната реформа. Какво се случи с тези ваши предложения? Как бяха приети от депутатите? Значи, след проведената кампания по време на събиране на подписката в цялата страна, в 7 града ние сме събирали подписи, извършвали сме разяснителна кампания какви са тези наши 7 предложения. Те бяха внесени на 2 декември в Народното събрание, от когато започна да тече 3-месечния срок, в който Народното събрание следва да ги разгледа и да приеме някакви мерки за тяхното прилагане. Съответно, в момента те бяха, както каза и народният представител Петър Славов, бяха разглеждани в Правна комисия и съответно се излезе с това решение, което препрати към пленарна зала, там да бъдат разгледани. Ние наистина очакваме това нещо да се случи, да бъдат разгледани там, да стане необходимия дебат по всичките наши предложения, макар че 2 от тях те вече минаха в предишната конституционна промяна, но останаха още 5, които всъщност дават същината на дълбочината на една реформа, която ако се случи, нещо реално ще се промени. Тук трябва да отговорим и на нападките обаче. Обвиниха ви, госпожо Петрова, автоматично, че изпълнявате определени интереси, че сте свързани с депутати, които искат да прокарат определени идеи. Сега е момента да кажем, има ли доза истина в това? Ами не, няма никаква истина в това. Наистина ние търсим подкрепа от депутати, но тя е подкрепа вече след като ние сме внесли самата подписка. И я търсим най-вече, защото е много важно и съществено да се разгледат самите предложения в състав Народно събрание. Вече не е като комисия, не е като отделни парламентарни групи да се търси подкрепа, а всъщност се търси една по-широка дискусия, която всъщност да внесе повече яснота относно това какви са и нашите идеи и да се даде възможност всъщност гражданите да разберат, че ние имаме реално някакви предложения за реформа, които могат да ползват и тях самите. За да се случи съдебната реформа, какво трябва да се постигнем в истинската и същност? Вярна ли е посоката до този момент, предвид и критиките от Евродоклада? Говори се и за реформа в прокуратурата, и за реформа във Висшия съдебен съвет. Пък видяхме сега какво показват списъците от КТБ. Чухме какво казва Десислава Атанасова. Това е банката на властта, на съдебната власт. Всъщност, именно препоръките, дадени в доклада, са тези препоръки, които месеци по-рано те бяха в нашите предложения. Именно, както вие казахте, промяна в прокуратурата, реформа в Висшия съдебен съвет като орган. Това са съществени неща, с които, ако те не бъдат променени, нещата ще продължат така дългосрочно. В момента сме поставени в ситуация, в която има предположения за извършени груби нарушения или престъпления, които следва да бъдат разследвани, но ние сме пред хипотезата, че някой трябва да разследва сам себе си. Когато някой трябва да разследва сам себе си, нищо не се разследва и съответно нищо не излиза наяве. Например, случая Янева Гейт е точно такъв случай. Случая с фактите, изнесени от следовател Бойко Атанасов миналата седмица, са точно такъв случай. Именно за това ние сме предложили едно от нашите предложения, създаване на заместник главен прокурор за борба с корупцията, който е независим прокурор. Но този момент не е прието обаче. То не е прието, но случващото се в последния месец доказва колко е необходимо да стане веднага тази с Румъния. Точно така. Това е румънския модел. Каква е гаранцията, че ще действа в България? Защото много неща, както инспектората към Висшия съдебен съвет, и те функционират на хартия, но в крайна сметка няма резултати. Как може да се осъществява контрола върху един такъв заместник прокурор? Вижте, това е модел, който работи доста успешно на 200 км от София. Считаме, че реалността и там и тук е същата. С тази разлика, че там престъпността е в пъти по-голяма. Корупцията също. Размера на корупцията в
като число пари е много по-голямо от страната, но те се справят. Те имат над 1000 души, които са осъдени ефективно от всички политически партии и 400 милиона върнати в бюджета на страната, откраднати пари от форми на корупция. Ако това там се е случило, в страна, която е близка географски и по менталитет като България, няма причина да не се случи тук. Но на вашия въпрос, той ще бъде независим от главния прокурор, но ако това е въпросът, който всеки ни пита, ако той извърши престъпление, него кой ще го разследва? Разследват се по общия ред главния прокурор и прокуратурата, която е под него. Тоест, двете прокуратури взаимно биха се разследвали, ако има данни за престъпление. Така е вероятно. Вярвате ли в новия правосъден министър и очаквате ли, че след като започнаха ударите по обществените поръчки, поне формално е така за сега, след като КЗК се произнесе, че вероятно има картел и започва проверка, ще се случи тази толкова чакана съдебна Ще довърши реформа? ли Екатерина Захариева съдебната реформа и експерти отвън ще помогнат ли? И така ще завършим. Вижте, съдебната реформа е нещо много важно. По тази причина аз мисля, че Екатерина Захариева желае това нещо да се продължи. Обаче, така или иначе, то се нуждае от подкрепа, както казахме. От по-широка подкрепа и политическа, и гражданска. Ние за това и организираме това шествие, за да можем да предизвикаме повече граждани да го подкрепят, а оттам и повече народни представители да се алармират за това, че е необходимо и те да подкрепят. Тъй като министрите са една изпълнителна власт, а законодателната и тази, която определя рамките, законовите, включително и на съдебната реформа, е Народното събрание. Благодарим ви. Благодарим ви. Продължаваме да следим това, защото съдебната реформа вълнува всеки един от българските граждани. Очевидно... И бизнеса, Петромир Кънчев и Мария Петрова от Правосъдие за всеки.